Тази вечер в предаването Спорт в обектива. Всички коментари и отзиви за представянето на Славия и ЦСКА в реваншите от Лига Европа срещу Хайдук и Адмира Вакер. Защо Лудогорец отпадна от МОУ Види още във втория квалификационен кръг на Шампионската лига? Отговорът на главния менеджер на клуба Пауло Алтори след загубата в Унгария с нощи. Ще бъде ли фактор в новото първенство волейболният Левски и кога синият клуб ще открие новата си зала? Тези и други теми в ексклузивното интервю с Владимир Николов. Всичко това и още в предаването Спорт в обектива тази вечер.